Това е метална конструкция на малко по-голяма къща, която може би за няколко стотин квадрата. Ето как се прави. Тая конструкция на сглобка. Това са различните панели. Това са вътрешните стълби вътре. Ето нагоре продължават. Тоест два етажа и половина или три етажа. Това също е три етажна къща. Ето за три етажна къща как изглежда конструкцията. Стабилен сериозен панел. Долу се вкарва в бетона директно. Това на практика е една много сериозна къща, като една малка кооперация, може би е от сорта на 300-400 квадрата. А тук отзад са елементите, които завършват покрива. Ето това са готови покривни елементи, върху които се инсталират след това панелите.